посланието, което имам към вас, е много важно послание. Понеже аз винаги търся справедливост и Бог каза, каква справедливост имаше за Исус? Имаше само любов и любовта възтържествува над съда, над справедливостта. Разбирате ли, че справедливостта и наказанието и съдът, който трябваше да бъде за тези, които са съгрешили, Исус го превъзмогна чрез любовта си. Той го взе чрез любовта си. Вече нямаше справедливост и съд, защото любовта беше над тях. Исус Христос плати грехът, който сме направили. И който ще направим. Той изкупи грехът преди, сега и след. Дори сега да грешиш, твоят грях е изкупен, разбираш ли? Жертвата му е по-голема от всеки грях и всяка тъмнина. Дори сега да вършиш грях, знай, че Исус плати цената за грехът ти. И Той няма власт над теб. Ти си свободен и си изцелен от Неговите рани. Не позволявай на греха да те определи и да те потисне. Исус знаеше всичко, което си направил, правиш и ще направиш за в бъдеще. И видя отвъд това и каза, аз те избрах. Аз те обичам. Аз ще платя това, което ти дължиш. Разбирате ли какво да прави Бог за нас? Това не е просто смърт на кръст. Това не е просто изтезания. Това не са просто болки. Той каза, аз ще платя това, което ти дължиш. И не искам нищо в замяна, само сърцето ти. Само повярвай в мен. Бог направи много повече от просто смърт на кръст. Разбирате ли, че ние трябваше да сме тези, които висим на кръста? Нека да благодарим на Господ за това, което направи Той за нас на кръста. Благодарим Ти, Господи, за жертвата, която направи, за цената, която плати, за цената, която ние не успяхме, Господи. Нямаше как да я платим от себе си, Господи. Затова Ти слезе в безкрайната си милост и любов към нас. И Ти плати цената, Татко. Ти плати цената. Алелуя, Господи. Ние няма с какво да Ти се отблагодарим, Татко. Но сърцата ни Ти ги имаш. Моето сърце е при Теб, Господи. Моето сърце е при Теб. Това имам, Господи. Това Ти давам. Никога няма да бъде достатъчно, Господи, нито делата ни, нито думите ни, нито това, което правим, Татко. Само Ти си достоен. Само Ти си славен, Господи. Само Ти
можеш да направиш това, което направи, Господи. Благодаря Ти, че ми дари такова откровение и осъзнаване, Господи, за жертвата Ти на кръста. Надявам се наистина да докосне сърца, Господи. Наистина хората да разберат по-добре наистина жертвата, която си направил, Господи. Да вникнат, Татко. Да вникнат в съвършенната изкупителна жертва, която Ти направи за нас, Господи. Благодарим Ти, Татко. В името на Исус Христос, единородния Твой Син, който даде живота си за нас. Амин.